Светло ден се завръща след рекламите. Време е за икономика. При мен в студиото са Атанас Кацарчев, главен икономист на КТ Подкрепа, и Добрин Ивров, изпълнителен директор на Асоциацията на индустриалния капитал в България. Здравейте, господа. Здравейте. С вас трябва да си говорим за мерките за прекратяване на така наречените злоупотребата с така наречените френски обезщетения. Нова линия бедност, въобще има доста икономически теми преди това обаче. Вече е напълно ясно. България отива на седми поред избори. Има представители на синдикатите, има представители на бизнеса. Кажете ми вие, господин Иванов, първо, какво означава това за българския бизнес? Липсата на правителство, поредната неяснота политическа. Всяка политическа нестабилност и особено липсата на редовно избрано правителство, което да е излъчено от парламентарно мнозинство, което да извършва реформи, реформаторско, води до една единствен път, а именно влошаване на икономическите условия за правене на бизнес в България и съответно намаляване на икономическия растеж и по-ниски доходи. Това вече ще го кажете синдикатите. Така че, със съжаление, отбелязваме, че за пореден път, за седми пореден път, българската политическа класа не успява да намери общ език и да излъчи редовно правителство. Господин Кацачев. Не се разминаваме по отношение на това, какво не очаква. И липсата на приоритети за България, независимо от това, че има служебни кабинети. А добрия плюс в момента е, че имаме работещо народно събрание. Това означава, че закони могат да се променят, стратегии могат да се приемат, мерки и действия също могат да се правят. Какво ни пречи? Много пожари станаха в държавата. Прекалено много пожари. Фактическите пожари ги виждаме. Виждаме какво се случва на много места. Това си говорихме отвън. Спомняте ли си кога е имало изгорели къщи и животни селско-стопански? Аз нямам спомен за такова нещо. Какво се случва? Втори сме по пожари в Европа след Кипър. Пак въпрос. Прекалено много предприятия изгоряха. Пак въпрос. Какво се случва в нашата държава? Да не говорим за енергетика, демографска криза, водно управление, т.е. управление на водните ресурси. Там какво се случва? Много теми. А всъщност не пречите да се управляват. Независимо от политическата нестабилност и караницата, кой да управлява. Сега, като казахте, работещо народно събрание, но от нещата, които изглежда така се подкрепят от повечето анализатори, именно предложението, решението за прекратяване на така наречената френска безработица. За нашите зрители припомним, че грубо казано, това е моментът, в който един работник отива, работи няколко дни в Франция, прибира се в България, започва да получава обезщетение до 12 месеца в размерите на минималното френско обезщетение. Правилно ли го казвам, господин Иванов? Точно това е краткото обяснение на проблема. Това е една откровена злоупотреба. Това е един регламент европейски, който се прилага в България и който българските граждани, някои български граждани се възползват от пропуска в европейското законодателство, за да получават такова голямо обезщетение за много кратка заетост. И аз искам да поздравя българските депутати, с изключение на тези, които гласуваха против депутатите на ДПС, с това национално отговорно решение. Именно те промениха българското законодателство така, че българската държава да не е ощетена от източването на социалните фондове през тези възможности за сега. След малко ще искам да ми обясните точно как точно става източването. Преди това, господин Кацарчев, да кажем мнението на синдикатите по този проблем за френската безработица. Само искам да напомня, че стана популярен този проблем преди няколко години, когато един български служебен министър се оказа, че получава пари така по този начин от Франция. Ами, нашето становище е същото, само че аз ще кажа, че когато е законно, всичко е наред. А в случая явно това е било законно и е все още законно, тъй като не е обнародвано и влязло в сила новото решение. Но това показва, че независимо от това какво се прави, в един момент се получават дупки, които се ползват от хората. А не е справедливо спрямо всички останали, които са на територията на страната. Така че решението, което е взето, за нас е правилно. Сега, господин Ивров, дайте да обясним. Вие имате едно становище, което изпратихте до Народно събрание. Те оказате, че са ощетени работодателите, освен държавата, освен хазната. Кажете ни какви са механизмите, по които се ощетяват и хората, които дават работа в България, както и хазната. Хазната, очевидно, плаща обещания, които не са изкарани, да, предварително, не са платени. А всъщност, ние не само подкрепихме това решение, ние алармирахме още в самото начало за този проблем преди години.
Това е дългогодишен проблем. Тази френска безработица преди беше английска, преди това испанска. Тоест просто се сменят държавите, защото там, където се затвори вратичката през някакви мерки, тя се отваря в друга европейска държава, защото все още действа европейски регламент. Какъв е механизъма? Механизъмът е такъв следния. Всъщност, европейският регламент казва, че при краткосрочна заетост или при заетост в държава членка, европейският гражданин може да получава обезщетение за безработица в родната си държава, като то се изчислява на база размера на последното взето възнаграждение в последната му работа в държавата членка. Докато в България обезщетението се изчислява на база на средноосигурителния доход през последните 24 месеца. Именно тук е това противоречие, защото един български безработен, който е работил 24 месеца в България, получава възнаграждението си, се осигурява върху него, получава обезщетение на база на осигурителния си принос. Вече да, е платил достатъчно вноски, че да може да си получи обезщетение. Докато другият български гражданин, който е работил в България, отива във Франция за няколко дни, получава високо възнаграждение, дори да е минимално, то е сравнение с българското е много високо. На 2000 лева, колкото разбирам средното. И получава обезщетение, което е максималното обезщетение, разрешено от страната, което сумарно е над 2120 лева. И тук това е голямата несправедливост от една страна, че се получават различни обезщетения в еднакви категории работници и служители, като държавата е ощетена с над 100 милиона годишно, което представлява около 20% от социално-осигурителната система. От социално-осигурителните фондове, които са предвидени за обезщетение за безработица, което е изключително голямо перо. И тези обезщетения ги получават около 5000 човека, което също е наистина голям проблем. Това от едни конкретни райони в страната. Точно така. Концентрирани са в районите на Гоце Делчев, Кърджали, Търговище, Банско, Якоруда. Сега, как са ощетени по друг начин работодателите? Вероятно обясня защо една конкретна партия гласува против предложението, но да, затова и е политически разговор. Да. Всъщност, работодателите са ощетени и по един непряк начин. Тези безработни, за да получават това обезщетение, те не трябва да започват работа. Защото когато започнат работа, им се прекратява обезщетението. И те използват всякакви начини, включително и корупционни практики, за да корумпират служители от бюрата по труда, за да не им предлагат работа, включително и лекари, за да им дават служебни билечки, че са негодни за определен вид работа, за да не започнат работа и да получават обезщетението. Да. Но освен това, те започват работа без договор, за да могат да максимизират така ползите си. Да, получава се обратен мултипликатор. Което до голяма степен демотивира, нали, изрядните работници. Надяваме се, че промените ще бъдат приети напълно. Звучи абсолютно логично и ще се спазват по правилния начин. Господин Кацарчев, има едно предложение. Социални помощи само за осигурени родители. Това, как го приемаме? Първо, тук това предложение е частично. Тоест, изобщо тук става въпрос за помощи за раждане и отглеждане на дете. В закона за семейните помощи. Предлага се 7-кратен размер на минималната работна заплата при второ и трето дете, като еднократна помощ при раждане. За първо дете помощта е около 350 лева. За второ или трето ще бъде 6500 лева. Това е логиката, не знам. След това в закона за семейните помощи има доста хипотези. Те са разгледани само две хипотези. Хипотезата при раждане на второ и трето дете и когато родителите са осигурени да се изплаща помощ в размер на 7 минимални работни заплати. И втората е за майка-осиновителка, студентка, която да получи 10 минимални работни заплати за отглеждане на дете. Не за раждане, за отглеждане на дете. Тук е осиновителка, да, не е биологична майка. А за биологични майки предложили се нещо? Не става ясно. Те са прекалено много хипотетите. Защо само тези две? Откъде? Първо няма икономическо БСП. И тук не става ясно защо само тези две хипотези. Защо точно тези размери?
Аз мога да... Поне на нас не ни става ясно. Господин Иванов има отговор. Да, и защото на политическите партии им замириса на предсрочни парламентарни избори. Е, ма, трябва да бъдем и честни. БСП има такива предложения в годините много така, за, за социални... Но никога не са били толкова непълни. Това са необмислени предложения. Именно ето, тук се съгласявам с, с синдикатите, че те, те са популистки, защото това искат да чуят хората, това искат да, да бъдат предложено, това искат да бъдат да бъде предложено от една лява партия преди изборите. Но в тях липсва пълнотата на една социална реформа. В тях липсва обезпеченост на предложените мерки. Тоест, могат да бъдат предложени 7-кратно, 10-кратно увеличение. Откъде ще дойдат парите? Парите трябва да дойдат от работеща икономика. Економиката работи все по-зле. Това е основният проблем. Добре. Тъй като и двамата казвате, че сме очевидно предизборна кампания, кажете на края на предаването, господин Кацачев, от вас, какво най-спешно трябва да предприеме Народното събрание, кои са най-належащите проблеми в икономиката, за работещите българи, въобще за, за това да се развиваме, що годе нормално, имайки предвид и като икономическа ситуация, все още не е изключително тежка, но пък имаме едно сериозно забавяне. Тя се задълбочава и тя продължава се задълбочава поради това, че се приеха промени в закона за счетоводството, отчет за устойчивост, социални и екомерки. Това са допълнителни разходи за всички фирми. Пазарите къде отиват? Защо точно в момента се прави? Защо точно Брюксел иска сега да се прави? Защо сме го поели този ангажимент? Също като зелената сделка. Много хубави неща. Но цялото това нещо води до оскъпяване на продукцията, себестойността. От тук нататък почват проблеми в бизнеса, от там нататък почват проблеми с работещите. И как се решава това нещо? Аз не виждам начин, при който ние да се постигаме напредък и благоденствие на базата на това да увеличаваме безсмислено административно-бюрократичните разходи и да създаваме все повече изкуствена заетост. Някой ще пише едни отчети, много хубави отчети, и като ги напише, какво ще стане? Ще цъфнем и ще вържеме, защото този отчет ражда домати. Той прави стоки или произвежда услуга. Да, някой ще заработва тия пари, нали, аудиторите в случая. Но каква полза за обществото има това нещо? Дори и за Брюксел, каква му е ползата от цялото това? Трябва да видим дали изискване на Брюксел така, както го Еми, така да пише веднага. В мотивите към законопроект. Чакаме последния момент. Но за мен основните приоритети са няколко. Управление на води. Какво става с природните бедствия, управлението на кризи? Енергетика. Какво правим с зелената сделка, която продължава да е проблем в България? Виждаме какво става с цените на ток. Бизнеса няма да го питам. Те се изказват достатъчно почти през седмица. Демографска криза, частични мерки по отношение на раждаемост. Как става това? Господин Иванов, и от вас. Аз мисля, че в оставащите около 2 месеца работа на 50-то Народно събрание трябва да се концентрират не в приемане на и обсъждане на популистски закони, какъвто са промяна на закона за социалното подпомагане, а в важните неща за България. А те са в няколко направления. На първо място всички мерки, които са, които България трябва да изпълни за пълноправно членство в Шенген, членство в еврозоната, закона за еврото, всички реформи, които не са извършени, законодателни промени, които не са приети във връзка с националния план за възстановяване и устойчивост, така че да получим вторият транш. Те са изключително важни мерки. И естествено не трябва въобще да се коментират и да се обсъждат мерки, които ще повишават държавните разходи, публичните разходи и ще ограничават публичните приходи, защото без това бюджетът е в катастрофално състояние. Видяхме отчета към края на юли. 1 милиард дефицит. Да. Добре, много ви благодаря. Атанас Кацарчев, главен икономист на КТ Подкрепа, и Добрин Иванов, изпълнителен директор на Асоциацията на индустриалния капитал в България. Говорихме си за затварянето на вратичката, френска безработица в България, както и за големите проблеми на българската икономика. Чухте така, не много често срещана разбирателство между синдикати и работодатели. Политиците не си вършат работата. Надяваме се това да се промени. Новини и реклами, след това се връщаме обратно в студиото.